Добър ден, Как добре сте? дошли на София Гитар Фест. Как сте? Прекрасно. Как върви София Гитар Фест? Това е второто издание на София Гитар Фест. Върви според планирането, дори още по-добре. Днес сме в втория ден на фестивала. Вчера открихме с един незабравим концерт на Стефан Вълдобрев и обичайните заподозрени. Целият парк НДК беше преизпълнен с музикални фенове и беше прекрасно. Добре, как се роди идеята за София Гитар Фест? Тъй като това е по-различно събитие, Да. по-различна структура. Да. Идеята е още от 2016 година. Бях на една прекрасна разходка в Централ парк в Ню Йорк и видях едно събитие, което беше в много по-малък формат от нашето. Може би около 40 на китаристи се бяха събрали, пак бяха така на различна възраст. Аз бързах в тази разходка, имах среща, но толкова много ме вплени това, което видях и се задържах да ги слушам около половин час. И още тогава си казах, че България заслужава да има подобно събитие, като с времето допълвахме тази идея да има и безплатни обучения, да има и повече възможност за музикалните фенове и за всички, които се занимават с китарно изкуство, да имат своето място на фестивала и да получат нещо от всеки един елемент. Добре, как се организира Гитар Фест, София Гитар Фест? Мултиплицирахте ли този опит от Ню Йорк, който сте видели тук? Ню Йорк беше само вдъхновение, защото, както ви казах, това беше една много малка китарна среща. София Гитар Фест се организира цяла година, тъй като, както виждате, е многокомпонентно събитие, което включва целодневни безплатни обучения за всички нива и възрасти китаристи. Имаме безплатни обучения за напълно начинаещи, за ученици и малко по-напреднали, както и за професионалисти. Също така имаме целодневна сценична програма, имаме прекрасен арт-базар с винилови плочи, продаваме там и всякакви произведения на изкуството на български автори, което е много важно да го подчертаем. Имаме един прекрасен музикален магазин, където всеки може да посвири на мечтаната от него китара. И разбира се, имаме този прекрасен щанд на Money Shop, където ни позволяват мечтите на всички да се сбъднат. Тази година ще подарим в томболи 3 наистина невероятни китари и всеки, който присъства на фестивала, има шанс да спечели някой от тях. За Money Shop след малко, но да кажем за предизвикателството. Кое е най-голямото предизвикателство? Защото вие имате много съпътстващи събития. Кое така ви изправи вас и вашата креативност? Предизвикателствата са на различни нива, административни, логистични. Като цяло това са така малко по-сложните моменти, които преодоляваме благодарение на вдъхновението, което имаме. Това е едно събитие, което ни обединява целият екип. Ние наистина влагаме емоция в създаването и мисля, че си личи в всеки един елемент. Предполагам, забелязахте атмосферата на фестивала и декорацията. Кое го прави уникално, разпознаваемо вече? Защото казахте за 2 години, но то има своята наложеност. Да, това, което е уникално в София Гитар Фест е, че събира на едно място цялата китарна общност. Китаристи на всякаква възраст и на всички нива. Тоест от деца до възрастни, както ви казах, различни нива на опитност при китаристите. И мислим, че това наистина превръща София Гитар Фест в уникално мероприятие, което събира музикалните фенове, които могат да се докоснат както до своите идоли, така и да получат своите първи уроци в свиренето на китара и на пиано. Любим момент, който сте запомнили или те първо предстои? Любими моменти имаме няколко, но може би най-вълнуващия момент досега беше миналата година по време на масовото свирене, когато дадохме почет на великият Кирил Маричков, който също трябваше да бъде на нашето събитие. Идеята беше да го зарадваме за неговия юбилей. Господ имаше други планове, но съм сигурна, че го накарахме да се усмихне и да почувства обичта на всички. Това е момент, който никой няма да забравя, наистина. Вечна му памет. За Money Shop да поговорим. Партньорството ви, споменахте, че имате такова. В какво се изразява то? С какво Money Shop помага?
Присъствието на Money Shop е екзистенциално за фестивала и откровено мога да кажа, че фестивала не би могъл да съществува без тяхната подкрепа. За нас е много важно да създадем събитие, което е достъпно за абсолютно всички, достъпно като културно съдържание, като вход свободен и подкрепата на Money Plus, както ви казах, е от изключително значение. Така че ние не бихме могли да вървим напред без тях. Също така в лицето на Money Shop ние виждаме съмишленици, споделяме една и съща ценностна система и сме им безкрайно благодарни, защото всичко, което се случва, е благодарение на тях. Какво означава добро партньорство с Money Shop? Може би да се разбирате без думи, да градите планове за напред перспективи? Да, със сигурност едно от най-добрите елементи на партньорството е устойчивостта и последователността. Да вървим заедно по този път напред, като амбициите на София Гитар Фест са всяка година фестивала да се разраства, да добавяме нови елементи и се надяваме в близките години да станем разпознаваемо музикално събитие в Европа и да можем да привличаме, тъй като в момента на второто издание имаме участници от абсолютно цялата страна, имаме аудитория от цялата страна, хора, които са пътували от Варна, от Бургас, от Кърджали, от Свищов, от Русе, за да могат да се включат в фестивала. Имаме много чужденци. Още в първото издание имахме участници от над 12 страни, тази година са още повече. Голяма част от тях са чужденци, които са установени в България, които живеят тук, но те с огромно вдъхновение учат и българските песни за масовото свирене. И както ви казах, мечтите ни са големи и вярваме, че с правилните и последователни стъпки и с помощта на Money Shop ще останем едно разпознаваемо събитие в Европа. Доста добре ги описахте така, как стоят те като ваш партньор, но ако трябва да се съберете в 2-3 думи да опишете Money Shop и партньорството с тях. В 2-3 думи правят мечтите реалност. Кое е най-ценното, което музиката, универсалният език и фестивалите, в случая този, кое е универсалното нещо, което те правят за хората, което дават на хората? Малко да погледнем общо. Според мен едно от най-ценните неща е, че ангажират сърцата и умовете на младото поколение. Разбира се, на абсолютно всички посетители, които са тук, но най-голямата добавена стойност е наистина към младото поколение, които имат шанса да се разфокусират от всички негативни влияния и изкушения на съвремието, в което живеем. И ще ви поканя на нашите обучения и на концертите да видите колко вдъхновени лица и сърца имат тук. И атмосферата е различна, тя може да се усети само ако присъствате на фестивала. В тази връзка използвам това, което казахте и мисълта ви за младите хора. Какво искате да остане в тях, в тяхното съзнание, като подсъзнание и занапред? Или като асоциация, когато чуят София Гитар Фест? Искаме да запалим искрата, любовта към музиката, към китарното изкуство и да създадем спомени в тях. Да забравим емоционални спомени, които да ги връщат към една атмосфера на сигурност, на вдъхновение и на моменти, в които всички сме обединени наистина от това, което обичаме, музиката. Желая ви успехи за напред. Много ви благодаря, ще ви очакваме винаги тук. Благодаря ви. Money Shop – магазин за пари.